Господин Боянов, честита победа, коментар за мача. Благодаря. Първо, щастлив съм, че победихме, успяхме да вземем трите точки. Получи се двостър матч и двата отбора имахме много положение. Радвам се, че нашето положение го материализирахме. От друга страна, като изключим нали, нервите, съм доволен от това, че притежавахме повече топката, което ни отбягваше предходните матчове. Липсата на контрол върху топката. Страда на победа, макар че останахте с човек повече, накрая вече сте положение за отбора от Балчик. На какво го давате? Да, имаше точно две чисти положения. Имаха, ми отдавам го може би на напрежението, за да можем на всяка цена да спечелим трите точки. Допуснахме някои грешки. Радвам се, че не успяха Бълчки да ни вкарат гол. Старш треньора на Черноморец Георги Иванов изрази доста сериозни претенции към съдейството. Вие как ще го коментирате? Искам да изгледам матча, но мисля, че не мога да коментирам